Здравей! Поздравления за това, че отделяш от твоя най-ценен ресурс и нямам предвид бързия интернет на телефона, а имам предвид твоето време. Има една стара история, че най-ценният ни ресурс е нашето време. За жалост, повечето хора го разменят срещу пари. И ако един час струва 10 лева, това означава, че телефонът ни, който струва 2000 лева, всъщност струва 200 часа от нашия живот. Колата ни, която е за 35 000 лева, всъщност се струвала 3500 часа от живота ни. И така, нека да погледнем кои са четирите варианта, по които можем да правим пари. Първият вариант – да бъдем наемни работници. Тук някой ни командва. Някой казва какво да правим, как да го правим, кога ще ядем, кога ще спим, кога ще почиваме и накрая колко струва нашето време. Другият вариант е да имаме собствен бизнес. Да, тук изкарваме повече пари, но за сметка на нашето свободно време, което го няма, и за сметка на стреса. Една стара история казва, че човек не притежава бизнес, а обикновено бизнес се притежава него. Другият вариант е да имаме голям бизнес, да управляваме хора, да имаме огромен екип. Да, това е чудесно, тук ще имаме свободно време, но ни трябва много голям капитал, за да стартираме такъв бизнес и рискът е огромен. И като става дума за риск, четвъртия вариант е да бъдем инвеститори. Тук работят парите за нас, но трябва да имаме още по-голям капитал, за да стартираме. Какъв е нашият вариант? Първо, нямаме шеф. Второ, нямаме фиксирано работно време. Това не означава, че не полагаме усилия, но нямаме фиксирана локация, от която да работим. Компанията, с която си партнираме, е над 160 държави. Вече 44 години е на световният пазар и хубавата новина е, че не трябва да теглим кредити или да продаваме земята на баба, за да стартираме този бизнес. И ако се питаш къде е уловката, ще ти я кажа. Това не е схема за бързо забогатяване. Това е бизнес модел, който отнема между 2 и 3 години здрава работа упорита, за да се научиш какво и как да правиш. Всъщност, какво правим? Нека да кажем, че един човек решава да отиде в метро. На входа не го пускат, защото трябва да има карта. Той си изкарва карта за метро и всъщност си пазарува някакви неща. Прибира се от дома и споделя на кумшията, на приятели, на близки. Те отиват в метро и си пазаруват някакви работи. Те имат свои приятели, техни приятели и така нататък. И накрая се генерира един общ голям оборот. Всички са направили над 4000 лева оборот. Какво прави метро всъщност? Метро ще върне ли част от тези пари на този човек, защото е направил реклама? Всъщност не, разбира се. Метро дели тези пари с мас-медиите. Какво правим в нашия бизнес? По абсолютно същия начин изкарваме си код, правим си безплатна регистрация и отново си пазаруваме. Отново се прибираме от дома, отново споделяме на свои близки и приятели, те на свои приятели, свои кумши и така нататък. И отново се генерира оборот. Но това, което се случва, е, че компанията ни връща част от оборота на нас. Компанията не дава пари за реклама по билбордове, реклами, списания и така нататък. Ако се чудиш какво правим, как го правим, ще се справи ли, спокойно. Имаме система, в която стъпка по стъпка ще те научим какво да правиш. Имаме безплатни обучения за всяка стъпка от целия процес. Имаме безплатни инструменти, тимбилдинги, страшно много приключения, признания, много пътувания. Екипът, с който работим, е наистина невероятен. И така, поздравления за това, че остана до край. Щом си тук, това означава, че си сериозен и току-що се квалифицира за бизнес среща с ментор, който ще отговори на всичките ти въпроси и ще ти покаже как да стартираш правилно. Свържи се с човека, който те е поканил и го попитай как можеш да започнеш и как да се организираш тази менторска среща.